БСП продължава да твърдят, че техните делегати не са гласували за резолюцията на ПЕС от Лисабон, с която се изразява категорична подкрепа към Истанбулската конвенция. Вчера от партията на европейските социалисти разпространиха съобщение, че по време на цялата процедура по подготовка и приемане на резолюцията от БСП не са отправили никакви възражения, за разлика от партии членки на ПЕС от други държави. През октомври 2017 година текстът е изпратен на всички по имейл, след като е имало месечни консултации. През ноември в Брюксел е проведено и обсъждане и дискусия, на която са присъствали Деница Златева и Кристиан Вигенин. На тях отново от БСП не са отправили никакви възражения. Самата резолюция пък е гласувана през декември в Лисабон, като делегати с право на глас са били Корнелия Нинова, Деница Златева и Кирил Добрев. Нинова твърди, че тримата не били участвали в гласуването, защото по това време провеждали паралелни срещи. Въпрос на преценка на всяка партия по какъв начин да изрази отношението си към определени текстове в резолюциите. Искам още веднъж да потвърдя, че списъкът за участие, който беше разпространен преди няколко дни, не е списъкът на гласувалите за въпросните текстове. Българската делегация на съвета на ПЕС в Лисабон не е подкрепила тези текстове, не е участвала в гласуването, а въпрос на преценка е било как по друг начин да изрази своето отношение. Имало е технически и други възможности, можело е да се гласува против, можело е да се направят резерви. БСП е преценила, че няма нужда от това и не гласуването в съвета на партията на европейските социалисти сме счели за достатъчно като израз на нашето отношение към този текст, който е един малък текст, все пак от една голяма резолюция, с далеч и други важни въпроси. Да се връщаме назад, да се занимаваме с технически и процедурни въпроси, смятам, че не е логично, не е редно, гледаме напред.